Здравейте, приятели! В този клип ще ви покажа как можете да разберете, че в вашата игра има вирус. Така, от гаража си взимате мотор, тъй че аз съм много близо. Ето тук трябва да дойдете, махате всичко от картата. Май не трябваше да Първо, отивате тук. Къде беше? Замотах се. Супер и полиция. Ето. Ето тук идвате, тук на този паркинг. Минавате от тук. Идвате на тук, така. После карате, докато не видите ето тази отсечка. Ако не ми проработи, пробвайте няколко пъти. Защото на мен ми проработи. Махай се. Тъпа кола. Речи ми. Минавай. Упс, не работи. Ми проработи. Смисъла на това трябваше да се преобърнете и мотора да падне върху вас и да паднете под моста. Така че пробвайте, аз ще пробвам пак, но мисля, че няма да ми се получи. Паднах. Бързо, полицията. Не. Сега ще пробвам един скок, така че видях го от един клип. Можете да го пробвате. Аз го видях с кола, но ще го правя с мотор. Идвате тук на летището. Ставате на тротуара. Забързвате се. Полицията ме смачка! Ужас. И така продължавате. Като видите на преградата, където и свършва, там ще видите скала. И като скочите над нея или с кола, или с мотор, може да се приземите в там училището. Това беше в този клип. Ще се видим